момента. Днес ще снимам първия си късометражен филм. Ще помогна на една приятелка да заснеме историята за невястата. Сега отивам първо да взема момъка. А сега сме на мястото, където ще снимаме и влога. Величествена скала приковава погледа на всеки, който влиза от Пампорово в Смолян. Издига се вляво от пътя и спира дъха. Невястата или Турлука е един от символите на Смолян и мистичната планина Родопи. Независимо, че от години скалата привлича катерачите у нас, невястата сякаш остава в сянка на други от безбройните чудеса на западните Родопи, от Асенова крепост, Белинташ и Кръстова гора, до чудните мостове и страховитата пещера, Дяволското гърло. Невястата обаче заживява нов живот, след като стана част от декора на хитовия сериал «Дяволското гърло» по Нова телевизия. В него Владимир Карамазов, Теодора Духовникова и Васил Банов са последите на ужасяващите убийства в Смолянска област, едно от които става точно на скалата. Скалата пази през вековете останките от древно тракийско светилище. Открито е от археолога Никола Дамянов през 2008 година. Според него цялата скала е едно светилище. Навсякъде по нея са открити култови ями с различни форми и големина, някои от които са свързани с канали. В голяма яма на върха на скалата, тракийските жреци са палели огромен огън, за да правят предсказания. Енергийна земна линия свързва скалата Невястата и Перперикон. Скалният град на траките е пазил най-известното в древността светилище, чието оракул е гадаел с огнен ритуал и е бил по-известен от Делфийския. Според легендите, дори Александър Македонски е посетил оракула на Перперикон, за да научи съдбата си. Стара легенда разказва, че рано сутрин върху скалите на Турлука се явявал ангел. Можел обаче да го види само чистият в сърцето човек, който върши добрини. Хората отблизо и далеч се стичали да чакат ангела, но така и никой не получавал Божията поличба. Напротив, хората линеели, умирали, никой не знаел дали причината била непозната болест от околните блата, които разнасяли страшната смрад или Божие наказание, защото били лоши. Решил местният ерген Муни Овчаря да чака ангела и да измони милост. Започнал всяка сутрин да стои под скалите и да гледа в небето над тях. Минала зимата, дошъл Благовец и тогава, о чудо, ангелът се извисил, разперил ослепително белите си криле. Овчарят едва успял да види как с пръст ангелът очертал линия от езерото към река Черна. И се случило второ чудо. Там, където минал ангелският пръст, бликнала кристално чиста и бързо струйна река. Сега ще видите снимки от снимачния процес.
приятелчета, днес е вторият снимачен ден. Ние отново отиваме да вземем момъка и дано днес мине добре. Ако видеото ви е харесало,